Здравейте, от мен Лазар Христов. Продължаваме с последния урок от безплатния курс по HTML. Стигнали сме до 19 глава. Валидиране на HTML документ. Отваряме PDF файла. Какво е валидиране? Валидирането е процес, при който се проверява кода на дадена HTML страница, дали отговаря на веб стандартите и ако се окаже, че в кода има неточности, грешки, те трябва да се коригират и отстранят. Валидирането не е задължително, а само препоръчително. Има различни мнения за ползата от валидирането и за и против. Безспорно само валидността не прави качествен даден сайт. Най-важното за посетителите на дадения сайт е съдържанието, до някакъв степен и оформлението. А дали е валидиран кода на сайта, това за тях няма никакво значение. Но валидирането има очевидни предимства, някои от които са: по-лесно четим и компактен код, по-лесен за поддръжка код, страницата се показва коректно в различните браузъри. Няма да се задълбочавам в този въпрос, но моето мнение е, че е добра практика да се стремим да спазваме стандартите и да се придържаме към тях. Особено за хора, които сега се обучават, така че аз препоръчвам да се валидират HTML страниците. И CSS също. Проверката на кода в HTML страници се извършва онлайн за специална програма, валидатор, създаден от V3C консорциума, която проверява кода и не посочва грешките в него, ако има такива. Освен грешки, може да ни покаже и предупреждение, ако има такива. Сега ще разгледаме отделно валидацията на HTML5 страница и на HTML 4.0.1 страница, защото има известни разлики. Значи, за да валидираме HTML5 страница, а и другата всъщност, отиваме на интернет адрес validator.v3.org и виждаме следния екран. Аз съм го отворил. Така, тук имаме три начина за валидация. Това е ако от сайта не е качен в интернет. Втория е да го качим в момента и третия е чрез директно копиране тук. Ще изберем третия вариант. Аз съм подготвил една примерна страница за валидация. Ще ползваме кода на страницата от 14.02. Ето този код, който в браузъра показваше следното нещо. Така, отивам в файла с Ctrl-A маркирам, Ctrl-C копирам и с Ctrl-V поставям кода така и натискам бутона Check. Така, ето какво виждаме. Първо виждаме кода и след това виждаме, имаме едно предупреждение, показване на линия 2, т.е. това е ето тук, че HTML нямаме language tag за език, а грешката е, че ни показва, че в таблицата сме използвали остарял атрибут, който не е валиден в HTML5. Така. Връщам се едно ниво назад. Сега, аз съм приготвил тук коригиране варианти. Ето language тага. И също така съм приготвил и
варианти да се направи с тага стил, но ето, впрочем, PDF файла съм показал какво точно, ето ги грешките тук и тук. По-добре така. Значи ето какво ще направим сега първо. Ще сложим стил според новите изисквания в HTML5 и също и ще сложим още един ред тук горе защото при стил имаме само външна рамка, тук нямаме на цялата таблица, както беше преди. Затова трябва да дадем на отделните клетки също. След като направим тези две корекции, хайде направо в PDF, тук ще ги направя, няма на място, да ги видите. Аз съм ги направил. Ето слагам language tag, само че тук трябва да бъде, това е на английски, трябва да бъде N. Така, и тук, където съм закоментирал тези редове, махам коментарите и тук, където е Table Border, също изтривам. И става така. Запазвам. Ctrl-A, Ctrl-C. Взимам тук. Ctrl-A, Ctrl-V и натискам чек. И вече виждате и показва, че документът е проверен и няма грешки и предупреждения. Обаче няма нищо друго. А сега ще видите и каква е разликата при... Добре, този ще го затворя. Това погледнахме при HTML 4.0.1. Така, тук валидирането става по същия начин, но визуалното показване на грешките и предупрежденията е по-различно. Имаме и още нещо интересно. Тук ще покажем страницата от пример 15 за фреймове. С този код се виждаше това в страницата. Така, ето, тук ще я отворя. Копирам кода, Ctrl-A, Ctrl-C. Отварям валидатора и с Ctrl-V копирам и натискам чек. Сега виждате какво ни показва тук, че имаме две грешки и две предупреждения. Така, значи тези грешки и предупреждения са в линия 4, защото сме забравили в този файл тага мета за кодировката в UTF-8, сме забравили в стил HTML5, а не както беше преди. И всъщност предупрежденията и грешките са свързани с това. Така. Значи, ето тук имам такава, която беше от HTML 4.0.1. Тази ще изтрия. HTML5. Запазвам. Ctrl-A, Ctrl-C. Отиваме в файла.
Ctrl-A, Ctrl-V и натискаме бутона Ревалидация. И виждате какво ни показва, че този документ е проверен успешно. Има някакво предупреждение останало, но да, нещо пак не му хареса в този код за това. Но най-интересното, което иска да ви покажа е какво се получава накрая. Че тук ни поздравява и ни показва, че документът е проверен. Че сме валидирали успешно този документ и ни дава възможност да сложим това изображение в страницата си, което да показва и да потвърждава тази валидация. Интересно, че както видяхте, когато валидираме в HTML5, такава възможност няма. Явно по новия стандарт валидирането на страниците или по-точно показването на сайта не се смята за толкова важно или престижно, за съжаление. Именно за това ви показах и валидирането на HTML 4.0.1 страница, за да видите разликата. Ами това е по този урок и по курса по HTML. Желая ви всичко най-добро!